Първите щъркели вече са тук, но не бързайте да закачите мартениците си на дърветата. Това ще е опасно за природата и за здравето ни, предупреждават учени. Причината, дори конците за тях, често са изработени от микропластмаса. Лора Стаматис ще ни каже повече. Здравейте, намирам се в лабораторията по морска екология към БАН в Созопол. Въпреки че голяма част от мартениците изглеждат от естествени материали, като тази, която наподобява вълнена преща, те всъщност са направени от пластмаса. След като се разпадне на видими само под микроскоп микропластмасови частици, тя попада в природата и така става част от храната ни. Избираме мартеница от вълна и друга тип гривна и ги поставяме под микроскоп. Въпреки че изглежда, че като от вълна, е от пластмаса, понеже влакната са доста гладки. Когато са пластмасови, то това изглежда точно като, когато го приближим, като рибарско въже, така да се каже. И най-вероятно ето тази е от акрил, която наподобява на вълна, а тази е от полиестер. Материалът е същия, от който са направени шишетата, от които пием вода. Втори експеримент. Поставяме върху бял лист хартия 3-годишна мартеница, свалена от дърво. Колкото повече време е прекарала в околната среда, понеже слънчевите лъчи влияят, както и метеорологичните условия, толкова повече се разгражда. Ето това е една нишка от мартеница, която е останала. Закачени по дърветата, от хиляди мартеници се отделят синтетични влакна и стават част от финните прахови частици, които дишаме. И не само. Нишките попадат с дъждовната вода в морето и оттам чрез филтраторите, да кажем, в мидите, които ние консумираме. И дръвчето е красиво. Когато връзваме мартениците по дърветата и когато те са от такава плетка, че трудно се разпадат, дървото просто израства върху мартеницата и мартеницата остава в дървото. Затова и съветът на учените, когато видим щъркел, да свалим и запазим мартеницата за следващата година. Така ще опазим и природата. За BTV новините от Созопол, Лора Стаматис.